Казвам се Лъчезар Грозданов и съм ръководител на Facility Management за Комплекс Експо 2000. В Комплекс Експо 2000 имаме 4 сгради, които се обслужват от фирма Lindström. Работиме повече от 10 години с тях, като през годините поръчваме все повече и повече изтривалки. Поръчваме освен стандартни изтривалки, които се сменят регулярно. Основното количество са ни дизайн по поръчка от наша страна с лого на Expo 2000. Също така и за наши наематели. Изключително доволни сме от фирма Lindström. Работата ни с Lindström е на база седмична подмяна на изтривалките. Всяка сряда или четвъртък, в зависимост от графика, се подменят абсолютно всички изтривалки. Бихме препоръчали Lindström и на други контрагенти, защото е надежден партньор и с когото работим повече от 10 години и сме доволни от услугата, която ни предлагат.